Не! Вики ви отговори и каза one sec. Бомба мид. Само мид. Флашик. Некой му се изключи нещо. НАТО е, by the way. Къде? Да. Не думай. Добре. Нищо иначе кам повече. Разявам! На двете, бре. Да, песен. Kako? Kako da? Крис, помогни бе! Under! Under! Айде, Melon left again disconnected. Disconnected. Дево, всеки. 4-6. Крисе, ако не го убиеш си гей. Мале, наша как ще умре? Наша как ще умре? То банана. Kako da? Крис, помогни бе! Under! Under! Бате, как ми те убил? Лонга е по-чисто, цакога не е чист, не е чист. Спокойно са ще го видим. Да, браво. Яже, Путко! Лапай, Путко. Палай! Помощ, бе! Карай го сега. Да свикна на мишката малко. Бате, аз съм за нова мишка, моята бутончето и днеска просто го натиснах и отвръкна, ще ми разбия главата. Моето... Колко стела вечер съм играл. Брейн маш Не, тайм. Ади, by the way, Как се камераш Ади по искаше, това? Ади искаше да играме, Ади трябваше да играме. Чорче, още иначе. Никой не гледа. Къде е, брат? Какво? Чуй до тебе как ми... Тади. Презаради, някакви патрони. Не пиква, така. Брат, не ми дава да мърда. Виж какво случва? Брат! Ще дева мишката, бе, брат, ще щупим, бе! За малко е. Дево, всеки. 4-6. Крисе, ако не го убиеш си гей. Мале, наша как ще умре? Наша как ще умре? Чорче, още иначе. Какво? Как не знае, че ще... може. Не, бе, брат! Ама, дразно се, че не играят как трябва, брат. Аре, бе, наш! Аре, бе, наш! Не, какво ме следиш, ти или ще ми биеш? Брат, ама... Вашия бат пикто за нас. Watch up! Watch up! Педали! Помощ. Спокойно бе.